Пак сме с рубриката класации, затова ето ви 5 предложения за служебния автопарк. Абсолютният бестселер Dacia Sandero е популярен избор сред фирми, които искат да оптимизират бюджета, но искат да разчитат на своите автомобили по всяко време. Но ако търсите подходяща алтернатива на Dacia Sandero, Renault Clio е също много добър избор. Ако ви трябва товарен автомобил, бинго! Citroen Berlingo. Подходяща служебна кола за middle management – Toyota Corolla. Изглежда добре, държи се добре и е икономична. За upper менеджмента BMW 5 серия Hybrid. Но ако работите във фирма Grey Space Race ELD и Porsche 718 GT4 RS може да бъде вашата служебна кола. Шегата на страна, ако сте в търсене на надежден партньор да финансира вашият служебен автопарк за малък и среден бизнес, applease.bg. Обадете им се!